Чакай. Момент. Лара. Лара. Как е, Лара? Как е? Как е? Давай. Значи, дай да премерим разстоянието. Тръгвай. Оставя пъшката горе-горе, се остави так. На крачки. По 80 см ще ги задовим. Давай. Раз, два, три. Около 50 метра. 40-50 метра. Съчмата вътре ли е? Остави и аз да се пробвам. Лара, това е кучето на 3 месеца. Трицветно гонче. Ето е нашата Лара, която ще бъде обучавана. Нали, моето момиче? Нали? Красавица. Нали, моето дете? Лара, какво ще правим тебе? Оръжието е B31, 5.5. Оптиката от ефтините, с добро регулиране и центриране. Стреля много добре. Айде да видим аз какво ще направя. Ти си с какво стреля? С гамо или с друга? Ще видим промагнена как се държи. Това е дистанция. Окей. Браво, бе! Отлично успя. Имам една от другите. Това е един другите, как се държи се. Дяволо боксерче. Виждате, дяволът се е дявол. Магнумчето избяга, сега ще направя още един удар с промагнумчето. Значи това беше, той изстрел с дяволо боксер 5.5. Сега ще пробваме гамото, защото работи на тази дистанция. Промагнума. Айде да го видим так, защото не е нормално да не работи добре. Айде да видим него. Разстоянието, както казахме, между 45 и 50 метра. Нали, Влади, че го измерим? Окей. Да, просто проблемът е бил в мен. Окей.